Това видео ще видите. Хора, намерих спешалки. Масата беше по-яка. Теди, какво ще правим? А партов шотгън наистина прилича на това. Вижте, хора, това е вече поредният клип в моят канал. И да знаете, не съм качвал от много дни, защото съм на училище много. И да, навънка времето е малко дъждовно. И с Теди сме дойдали в този канал. Той сега наша. И сега може да се облечем. Но Тедито сега прави домашно, защото той тръгна първи клас. И аз сега ще се облека. И ще направя ги в трекове. И така. За това трябва да се облека. Чакай. И така. Като днес ще играме бават играни в реалния живот. Между другото искам да покажа ето тези снимки. Когато Теди учи. Да. Пише си в букварчето. Да. И да. Хайде. Да си направим бързо гифт рейдове. Също TikTok аккаунта ми е с ето така. И да знаете просто да ме намерите в TikTok и да ме лайкнете постовете. Аз там снимам заграни. И ако не знаете каква ми е профилната снимка, аз съм нещо ей така обърнато и ей така. Ей така. Само че е малко по-светло и е тъмно. Да знаете. И така. Бим си на инжекция. Чай. И така, продължавам. В 3D уитмито ще трябва да сложа една от моите шнури. Аз ще използвам ето този гланс. Той е Juicy Bomb. Разбира се. Birthday Juicy Bomb. Обикновено. Между другото, Дейзи и Мелка са успешно намерени. Затова сега ви взимам да се направя ги в 3D уитми. Започваме с този бос. Вие го видяхте преди няколко секунди, но нищо. Така. Защото не са напукани устните. Аре бе, изнеса. Да. Така. Готова съм, устите ми пък са си напукани, ама не мога да направя. Също така, може да се сложа гривнички от моите най-добри приятели. Най-добрата ми приятелка е... Не знам, аз имам две най-добри приятелки. Едната е 5 клас, ако не се лъжа, а другата е от моя клас. И така. Значи, сам си тези гривни. Даже може да тагна на момичето от моя клас профила. Ето го. И така. Но няма като го натиснете и така просто да са такова. И да. Да. Но също това не ми стигна. И ще сложа другия Juicy Bomb. Затова сега ще намерих. Между другото искам да видя дали ето този химикал пише. Изваждам си личния дневник. Ето го. Хайде да видя дали пише. Просто. Ето така.
Ще напиша задра. Така, пише. Това значи пише много добре. Да. Също така имам такива стики. Но тях не ги използвам, защото не искам просто да ги хабя. И буквално и сега може и да отида да извикам и на първо. Не се е свършило Gift Ready от Mito. Да. Между другото, да знаете, че аз про това лайно. Ето и го про. Ай, често. Ай. Да знаете, че го ползвам. А кой има лабубо? Да каже. Аз много обичам лабубо, но не чак толкова. Смеши. Аз съм болна. Болна съм. И просто, да. Навънка, тъй като е много студено, може да сложа това. Не знам, но май да. Ще се наложи да го сложа. Защото аз си предпазвам ушите. И да. И просто найс. Между другото ни басейна ще го махаме и да. И моят рожден ден идва. Да. Не ме питайте на колко ставам на 11. На 10. Така да кажа. И да. И хора, ти ли кажи здравей? Здравейте! Ето го. И ние ще снимаме как бягаме от къщата на Грани. Той даже Тедито играе. Аз имам всички части като първа, втора, трета, четвърта, пета и шеста и седма и осма. Искате и част на Roblox да гледате в канала? Да. Абонирайте се и ще имаме нова част на Roblox. Да, ние ще... 99 нощи! Добре. Аз значи ще снимам такова. И сега навънка е малко гадно времето и ние за това сме облечени. Чакайте да ви покажем как по-точно. Еди, хайде да покажем. Значи, ние с Теди сме ето по този вид. Ето с такова и Тедито също. И да. Затова хайде да тръгваме. Като ние ще се правим, че откриваме различни части. Различни части от Баба Грани, като Падлок Ки, Падлок Код, Мастер Ки и там другите. И Бук там. Баба Грани! И ние вече започваме. Баба Грани сега все едно ни гони. Теди, трябва да се скрием. И ще направим поредица от няколко части на тези игра. Сигурно ще бъдат поне 6, ако не се лъжа. И хора... Каква е? Хора, вижте частта. Все едно са правим. Значи, хора, намерих първата част. Special Kid Ваштен. И да. Една част от това. От кое? От пистолет. Значи отиваме при пушката и слагаме ето това. Арчи, кажи здравей на хората. И така, той не иска да каже здравей. Той е тук, защото бяга като ненормален. Значи тук е първата част за шотгъна. И Теди, хайде, Теди намерих втората част за шотгъна. Да! Хора, намерих
Това е спешалки, това е спешалки. A part of shotgun. Хора, наистина като истински шотгън събираме. Чакай, спешъл кито, дай да го. Теди, дай спешъл кито. Да, това е за там спешъл кито. Значи спешъл ки е за там. Ние този басейн ще го прибираме утре. И да знаете. Да? Паяка е по мен. Как? От мазата. Теди. Хора, хвана го паяка. Паяка е по... Теди, бягай! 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 Брато с отида. Значи, хора, отиваме да сложим спешъл кин. Теди ми каза, че имало някакъв паяк. Майко, аз настъпах на криво. Ужасно. Значи, слагаме спешъл кин. То няма да е тук спешъл кито. Ей тук. Аха. Значи хора, отключихме вратата с Теди и хора се на това е било секрет вратата. И после ще отворим и нея. Теди намери ключ. И аз за къде е този ключ? Дай да го покажа на хората. Дай да покажа ключът. О май гад. Теди, искаш ли да отидем в секрет вратата? Коя? Вижте кълба. Да, видяха то. Значи, хора, ето имам вратата. Да, ма е заключено. Теди, готов ли си да влизаме? Грани ме ударя с нейната коза. Наистина бе. Майко. Значи, влизаме в помещението на баба ти Грани. Значи, Теди не знам какво. Тук ще... рафт. Вижте, рафт. Там имам само някакъв пакет, дано да не е спаястица. А тук е било за да избягаш. А вие знаете ли, че в първа част на Грани е имало как да избягаш през една такава част? Само, че трябва да отключиш много неща. С много неща, ама то не ти го показва, защото не си изтеглил версията на Грани. И буквално... Значи, тук баба ни е складирала поне една плюшена играчка. И това е за спомняне. И така. Айде, ние играем тази част. Първата. И навънка е много гадно. Да го отворя. Теди не може да отвори това. Тук е помещаланското майпо също. Ще бъде. Не знам. Баба ти Грани ни от... хайде бе, отключи ни бе, баба. Не може. Теди, айде. Аз съм сирена. Теди сега се казва там горе. Сега отиваме в раздятелната част на Грани, която е за 5 стученки. Така. Хора, все едно това е било динята, която трябва да срещаме и да ни изкочи ключ. Значи, тук ще такуваме, все едно режим и пада нещо. Омага, пада ни нещо. Ето това. Да. И мисля, че може това да бъде края на това прекрасно, хубаво видео за YouTube. Затова абонирайте за канала, че очаквате нови видеа от мене, приятели. Чао, от Теди не знам къде е. И мисля, че може това да бъде края на това прекрасно, хубаво видео за YouTube. Затова абонирайте за канала, че очаквате нови видеа от мене, приятели. Чао, от Теди не знам къде е. Чао. Надявам се да се видим пак.